Как така, кой е? Нали си врачка? Ай, дай! Кой е? Ай, как кой е, бе? Пак съм аз! Добър ден! Добър ден! Добър ден, момче! Кажи сега, какъв ти е проблема? Нали ти си врачка? Виж, аз ако знам какъв ми е проблема, ще дойда ли тук? Чакай сега да видим тук тези диаманти, какво си показва. Да! Момче, много лошо да знаеш. Много лошо. Не искам да знам. Видях, много лошо, черно е. Да знаеш, много е лошо. Да не жена ми, бе. Не жена ти, разбираш ли, той е много черно. Много черно. Много. Черно? Той е магия. И какво ще правим сега? Ами, какво ще правим? Ще развалим, бе, момче, няма проблеми. Ще развалим, гледай, хоп, мани. Добре, дай да направим нещо. Знаеш колко вечери не мога да спя? Така са ми станали очите от безсъние. Вечер лягам, будя се, кошмари, направи нещо да се маха това, че не се издържа. Може. Ще направим, да. Ще развалим. Давай, че не се Ще издържа. развалим, да. 1000 лева и я развалям. Какво? 1000 лева само. 1000 лева? Защото днеска е черен петък. Да, иначе е по много по-скъпо, разбираш ли? И я развалям, няма проблем, разбираш ли? Аз като ти дам 1000 лева, няма да заспя никога повече. Той е момче, разбираш, той е много черно, аз ти казвам, той, разбираш ли, не е добро, не. Дай си ктир тук, шарматанк се занимава само 1000 лева, как ще дам 1000 лева, бе? Аз 1000 лева, ако ти дам, никой няма мигна тук, нервите няма да издържат, бе. Ама, момче, това е при другите отиди, там е 10 000, бе, разбираш ли, бе? Не знам. Така е, бе, момче, като си скрънза,